И добро утро, пътешественици! Отново сме на път! Днеска втори ден в Брюксел. Какво ще кажеш, госпожице, за закуската? Е, това е мястото. Е, тук са най-добрите лафели в Брюксел. Или поне на нас много ни харесват. Само да спомена за влога, че не приемат карти, така че си дръпнете някакъв кеш. Струват около 11 евро и двете, така че да, имайте преди да се изтеглите кеш. Понеже много от заведенията с лафели взимат само кеш, а не карти. Я се обърна с камерата. Ейей! И сега ще видим това и малката Европа. И пътешественици, освен че времето е много гадно, Мини Юроп, което трябва да са макети на цяла Европа, не работи от януари до края на март, понеже всичките тези неща са външни и заради това времето им пречи, така че ако идвате до Белгия в този период, от януари до март, то определено няма да може да видите Мини Европа. Това зад мен е атома, който е затворен, т.е. вътре не може да влезете, понеже всяка година януари месец правят поддръжка на цялата сграда. И ние сме точно тук, между другото, в това време, но няма значение. Пътешественици, убиваме ги. Времето е ужасно гадно, дами и господа. Във всичките блогове трябва, нали, много е amazing, много е яко и това е много яко. Не, много е гадно, защото е много гадно времето, но няма значение. Къде се намираме? В The Avocado Show. И? Какво имаме тук? Много красиво аранжирана авокадо диетична порция. Чайче? Да, ройбос, ето. Тук имаме лимонадка. И тук имаме още един салман. Моя е с манго. Да. Апа. Моля да споделите с нас какво така сладко си похапвате. Сладолет, много яко. Вънка 40 градуса, много топло и мисля да се разхладя. Това ли беше причината за избора ви на този десерт? Кажи истината. Явно всичко пише на френски и се мисля, че това е десерт. Ами то е десерт. Еми то е десерт. Да, ама не знам честно. Да. Вкусен ли е? Много. Мед. Това е супер интересен часовник. И горе, между другото, има един човек с камбана, дето е би на някакви часове или минути. Всъщност, чакай сега ще го зумна да видите.
И сега ще го покажем всъщност как изглежда отгоре. Сега отиваме към Royal Palace, но също ще го покажем само отгоре, понеже е много студено и той е затворен, така че нека видим Royal Palace. И това беше Royal Palace. Сега само да ви кажа, че сме част от протеста за земята. Ма не знаем за какво е точно да има. Да е вода за Марсиана. Hello! Време е за бира. Време е за бирка. Бира, навсякъде бира. И здравейте, пътешественици! Връщаме се от път. Отново сме на път. И така, Белгия, 2 дни беше яко. Видяхме много интересни неща като цяло. За съжаление времето не беше това, което очакваме, но беше достатъчно за 2 дни. Тоест, единствен... И виждате тук карат колела. Тук има джага. И така, тук реално си слагаш телефона и караш. Това е цялата гара. Претендент номер 1. Моля, представете си. Аз съм на 16 от Мексико. Ето, жълтите Мексико. 18 Венецуела. Започва се. Мексико, Венецуела, 3-0. Съспенс. И ето го, влизай. Така, най-накрая сме в влака. Беше много яко. На мен лично много ме хареса. 2 дни в Брюксел. Ще видите най-интересните неща и какво може да посетите за 2 дни. Като цяло за мен времето беше достатъчно за този град, специално Брюксел. Понеже видяхме всичко за 2 дни, така че не знам колко време още би било нужно да обиколите Брюксел и нещата, които има. Така че това бяха 2 дни, надявам се да сте ги харесали. Ще направим план, може би, или някакво видео, кое може да видите. И какво да очаквате. За мен най-доброто място беше Делириум бара, който е известен с това, че има много видове бири. Така че това е топ 1 за мен. За теб как беше Белгия, Брюксел и като цяло нашия тур, трип или пътешествие? На мен ми хареса историята за пекаещото човече, както и самата скулптура. Изненадана останах 2-ри път от това, че е много маничко. И ми харесаха ребрата, които ядахме в ресторанта. Също архитектурата е много забележителна. Има много красиви църкви. Би ли препоръчва на драгите пътешественици да посетят Брюксел? Да, със сигурност.
Бих се. И така, това беше всичко от нас. Надявам се да ви е харесало. И бих им препоръчала да посетят Брюксел със сигурност, но да не е от януари до март. Защо? Кажи защо да не е от декември до март. Защото времето е лошо и защото Европата не работи. И не забравяйте, пътешественици, съветите от нас, а гледането от вас. Се видим скоро! И този път сме към балтийските държави. Успяваш да видиш най-типичните неща за града и за държавата, като например вълнените чорапи. Взимай го, човек. Хайде, ма булка! Много смешно. Розова супа с картоф. Печен. Не знам какъв ще му е вкуса, но нека видим за какво става въпрос.